Здравейте! Вие сте в Пикаст. Вие гледате вторият епизод от подкастът с финалистите от Игра на гласове. Днес при нас ще са едни много интересни гости. Тя е само на 18 години, а гласът ти достига цели 4 октави. Нека посрещнем Кристияна Генчева! Здрасти, Криси! Днес ще я придружава момичето, което изненада всички и достигна до финала. Перлата на Игра на гласове Стелето. Здравей, Стеле! Стеле, Криси. Здравейте, как се чувствате в нашата компания? Ами, при вас винаги ни е много уютно и приятно. Радваме се. Стеле, да не се притесняваш за днес. Не. Така. Добре, почваме веднага с анализите. Стеле, искаме да ни разкажеш как започна с музиката. Този въпрос го задаваме на всички до сега. От малка майка ми и баща ми, каквото и да правят, има музика на заден фон и аз от много време слушам музика. И от няколко години се занимавам с пеене. Проявявала ли си някаква музикалност като малка? Пеела ли си така? Правила съм концерти на майка ми и баща ми като малка. Да. Ето така се почва. Да. От първи клас ли си тук? Да. От първи клас първи си в клас, нашето да. училище. С и народно пеене. С народно пеене, да. Между другото, ти доста в Игра на гласове показа, че и в двата стила се справяш добре, за което наистина голямо браво. Аз първоначално не знаех, защото ти се яви с поп и джаз песен. Да. Първоначално не знаех с народно ли си, не си ли, получават ти се добре нещата. Благодаря. Да. Искаш ли да се занимаваш с това в бъдеще? Още не съм сигурна. Да бъда честна, още не знам с какво искам да се занимавам. Ти имаш време. Да. Не като нас дъртите. Няколко месеца и пенсия. Да. Да. Добре, сега малко прескачаме през Криси. Разкажи ни за твоето начало, за детството. Беше ли музикална? Ами, всъщност винаги съм била музикална, но по-скоро оставаше на заден план покрай танците, които, както знаете, аз от малка съм си танцорка и всъщност с това ще се занимавам занапред. Всъщност по-сериозно започнах да се занимавам с пеене от 6-ти клас и така и до днес. Тоест, танците ще наделеят над пеенето или? Танците и пеенето са нещо, което винаги може да върви ръка за ръка. Точно за това те няма да надделеят, но просто ще следвам и двете си мечти. А предпочиташ ли танците пред пеенето до някаква степен или не можеш нито без едното, нито без другото? Не, както казах, те са две неща от живота ми, без които аз няма как да съществувам. Неизменна част от живота. Да. Нека продължим към Игра на гласове. Още от самото начало. Стеле, ти беше, мисля, че някъде към края в кастингите на тъмно. Имам предвид подред. Да. Тогава, мисля, че аз и Мария Дромчийска вече бяхме с пълни отбори. Между другото, така впечатли. Криси се обърна и Илия, мисля, тогава. Беше ли труден изборът ти да избереш Криси тогава? Не. От самото начало ли искаше да си в отбора на Криси? Май да. С какво те спечели Криси? Може да пее. За разлика от Илия, може да пее. Да. И отиде в отбора на Криси. Искам да ми разкажете, аз присъствах на една ваша репетиция, но да ми разкажете как минаха репетициите. Ти разбра ли още по време на репетициите, че тя ще бъде твоята финалистка или беше много доста затруднена в избора ти? Разкажи малко повече. Всъщност, макар и ниската възраст в моя отбор, мисля, че имах доста силни кадри. Както тя, така и дуета. Също Притвори се планината, изпята от Ани Зипова и Алекс Русева.
мисля, че направи фурор на сцената. Затова изборът ми беше изключително труден и спонтанен, защото аз си бях решила, че каквото, която емоция ме завладее на момента, който участник успее да достигне най-дълбоко до сърцето ми, той ще продължи към финалите и в случая това беше стелето. Да, както всички искахме да си го направим възможно най-истинско и... Да. Когато стана сблъсъкът между Стелето и Ани по време на капелните песни, тогава затрудни ли се в избора ти? А ти след това как се почувства? В смисъл, че си притесняваше ли се по време на акапелната песен? Очакваше ли да продължиш? Много се притеснявах. И Ани и Зифа пее много добре. И защото пее много добре, те много добре изпяха и притори се планината. И малко ме фана страх. Но и всички бяха много добре. Аз имам въпрос към Криси. Как така реши да участваш в нещо такова? Понеже за пръв път се прави такъв формат изобщо. Имаше ли някакви надежди? Ами, всъщност, влязох в това приключение изключително завзета от емоцията отново, защото аз съм си емоционален човек. И всъщност никакви очаквания нямах, но то първо се получи много по-добре, отколкото който и да било си представяше. И също така ние като ментори, като треньори, успяхме да видим какво е да си в обувките на един учител и всъщност да решим дали това ни е призванието за напред. Точно така. Стели, ти как реши да се запишеш? Казаха ни го учителите и мен много ме страх да пея пред хора. По принцип много. Сценичната И гласа ми почна да трепери и първо нямаше да ходя. И говорих с майка ми и казах, че няма да ходя. И тя ме пита защо. Аз си казах, защото ми беше страх. И после говорих с другите момичета от класа ми. И после реших, че ще участвам, защото няма що да изпускам. Най-малкото, което може да стане е да не продължа напред. Да. Между другото, хората точно за това беше създадена игра на гласове. Малките деца като Стелето по някакъв начин лека по лека да почват да преборят тази сценична треска и мисля, че при теб на финала вече абсолютно много си видя се израстването ти на финала, изглеждаше, че сякаш не се притесняваш изобщо и игра на гласове помогна ли ти да забеляза ли някаква разлика в началото, както се притеснява и в края вече имаше ли разлика от... Ами имаше, обаче все още имаше притеснение. То притеснение да. винаги ще Винаги, има. то е адреналин. И вълнение, да. То най-вече. когато изчезне, може би тогава идва проблем. Да, тогава е проблем, защото не можеш да достигнеш до хората. Ако ти не го почувстваш, няма как те да го почувстват. Така е, да, наистина. Аз имам още един така въпрос. Кой така кръг най-ви хареса? Кой е the best кръгът от трите? Разбира се, финала. Беше Финала. изключително грандиозен. Но разбира се и втория кръг, На Мегдана. да, беше Декорите. доста интересен. Не само с декорите им, но и с изпълненията. Бих казала, че някои от изпълненията във втори кръг ще се помнят дълго. Не само финалните песни. Стеле, за теб така, кога беше най-вълнуващо? Кога се май втория изкефи? кръг. Втория, на Да. Мегдана. Наистина, ние тогава се върнахме някакси 100 години назад или повече. Атмосферата беше съвсем различна, много битова, много приятна и чухме много хубави изпълнения. Ами, втория кръг, като се замисля, ако се поставя на ваше място, наистина е доста притеснителен, защото тогава мисля, че от 16 участника оставаха 4. Рязане на глави, буквално, и ти си под напрежение, ще продължиш до финала, вече на финала, ти знаеш, че си на финала и знаеш, че си достигнала до там и каквото и да спечелите с Криси, ще е заради усилията, които си положили. Точно така.
Тя, между другото, сподели, че наградата, която сте извоювали е точно това, което сте търсили. Сте чакали и сте били много щастливи. Да, бих казала, че наистина, тъй като на финала бяха много силни участници и спрямо възрастта и подготовката, мисля, че при нас се получи заслужено, което мисля, че и ти си съгласна заедно с мен. Да. Затова ние постигнахме целта си. Ами супер, сега мисля, че е време да видим какви въпроси са ни задали в Инстаграм. Първият въпрос е от Иван Шарков. Преподавател по физическо възпитание, Да. в нашето училище. Какво е мнението ви за водещите и журито? И аз ли да отговоря? Ами да, за колегите, може Ами би. да. Мисля, че като цяло състава, който бяхме и от жури, и от водещи, като цяло хората, които поехме организацията, нали, вие разбира сте с идеята, която ние винаги ви помагахме. Мисля, че целият екип се справи по-добре, отколкото всички очакваха. И надминахме целта си, което много рядко се случва. Между другото, вчера с Мария Дромчийска ви коментирахме, че това много не е сближило като... Да, изключително сплоти не само екипа, но и класовете ни като цяло. Да. Може би трябва да се замислят нашите съученици, да има повече такива инициативи, когато ни няма, и така да приоткрият себе си. Защото вие може всеки ден да се разминавате по коридорите, Да. но да не сте си толкова близки. А когато работим в един колектив, много повече се сближаваме, имаме какво да си кажем, намираме общи интереси, става много по-приятно. Да. Да. И винаги като говорим за нещо и връщаме назад във времето и Да. става шега за... Продължаваме с следващия въпрос към Стелето. Той е от Креми Сакаджиева. Ученичка в нашата ученичка. Да, от 12-си Б клас нашият. Въпрос към Стелето. Мислиш ли, че игра на гласове ти даде знания, умения и като цяло какво получи от участието ти в формата? Да, даде ми знания и умения. Криси много ми помогна да усъвършенствам гласа си по един или друг начин. Мисля, че по-малките винаги сме искали да бъдем... да ни видят по-големите и да разберат, че ние можем. И, както казахме, винаги ме е било срам и аз много не се изявявам. Натрупа ли самочувствие? В смисъл, не лошо самочувствие. Да. Така, говориш с големите, познаваме те вече, учителите те познават. Различно е. Различно е, да. А класа как реагира? Това ми е интересно. Имаше ли някаква реакция? Между другото, извинявай, че се прекъсвам. С Никола, като разлепяхме плакатите за игра на гласове и като те видяха, че си на финала и малките лица, Стела, много се зарадваха за теб. Класа ми радваше се за мен, по-голямата част. Може и завист има. Не, всички се радваха за мен, обаче имаше такива, дето постоянно коментираха и не винаги в добро отношение. Понякога казваха някои неща, ама тях като ги е страх да участват в такива формати, да не коментират просто. Ето, винаги ще има такива. Завист винаги има и няма как да се избегне. Въпрос от Иван Георгиев, съученик. Доволна ли е Криси от своите участници във формата? Задава Иван. Да. Да. Разбира се, че съм доволна от своите участници, защото след всяка една седмица и след всяка една репетиция те подобряваха своите качества и се изграждаха не само като певци, но и като изпълнители, защото трябва да разграничаваме двете. Всъщност да си певец е умението ти да пееш, но това да си изпълнител е да достигаш до хората и да можеш да предадеш всяко едно чувство, което е в теб.
Много добре казано. Да, наистина. Ние не можем да го повторим. Кристе се едно си репетирала у вас, човек, с учебника там наистина. Благодарим ви, бъдете здрави, продължавай да се развиваш с музика. Крисе, и ти. Благодаря. Това бяха Кристияна Генчева И Стелето.